Добър ден! Намираме се на кораб Еврокарго Европа. Както виждате, сме в една много гореща точка, пълна с папараци, които снимат абсолютно всичко. Моля оператор да ме следва. Първо ще се съсредоточим своето внимание върху така наречената електронна карта. Забелязваме координатите. Но само така наречена. Само така наречена, точно така. За да не каже някой, че нещо сме измамили, моля да насочим нашето внимание върху така наречено устройство ICE. Координатите са тоже същите. Благодаря ви за вниманието. Господин Папарак, моля ви се. Сега се спираме на радара. Радара, пак се спираме на координатите. Много ви благодаря. И тук нещо мига. Радарът засича. И какво е това? И това е така наречения бой, който всички стари моряци базикат младите такива, че трябва да видят боя, като минат екватора. Видяхме го. И някои втори механици. И някои втори механици също така са много очудени как може такова нещо да има. Чудомирски за тебе се отнася. Да. И дед продължава да ни вярва. И продължаваме да ни вярваме. Продължаваме и излизаме навънка, господин оператор. Той чудо тук не е съм, ще бъде ми говоря. Ето, вече сме навънка и вече ще видим много отблизко боят. Точно който се намира така на 0,0. И както